Ау, как ме напръска. Не мене, не мене, не мене, не мене, не мене, не ме поливай мене. Аз ще плея. Не дей. Не, Вики, не дей, стига толкова. Не дей. Не го му кри целия. Глупата педа му се кара. Натопи му маратонката, гледай колко е глупав. Стига му стискат топките по силчета, бе. Абе, държи го да ги зъбе. Ама, Вики, няма се занимаваме вече. Занимаваме ли? Ами, аре, влизай вътре тога. Ще се занимаваме ли още? Още? Не още. А още ще се занимаваме. Къде отиваш тогава? Пеята прецаква играта. Ама видеото се получи много добре как те издебна зад гърба човек. Още, Вика, още! То за 3 още пираме. Трябва само малко на слънце да изсъхне. Я му виж, Адриана, обувката. Виж му обувката, че пената му натопи крака. Пената му натопи крака. Я в кадър какво има тука. Внимай да не избягай да цъмбурне билка.
Студена водата, той покаже. Така че сега ще ви поле, защото сте глупави. Защото сме глупави. Затова ли дигна апарата? Затова ли дигна апарата? Ама късно го дигна. Опа!